дами и господа, Богомил! Уважаеми съдии, очакваме вашите коментари. Богомиле, ти си истинско откритие. Едно голямо удоволствие да те гледа човек изобщо на сцената. Много зряло, много сериозно. Как да ти кажа? Голяма класа. Много благодаря. Благодаря ти за изпълнението. Искрено завиждам на Васко, че си в неговата група. Изключителен си. Ти си събрал цялата Божия любов в себе си. Браво! Леле, колко много неща искам да кажа. Изключително много се радвам, че работи в X Factor само заради тебе, човече. Не можеш ли да си представиш колко много те харесвам? Не можеш да си представиш. Искам до последния, до най-последния концерт да те виждам на тази сцена. И ще те виждам. Благодаря много. Днес ти направи на този етап, което Юлий Цезар направи. Дойде, видя и победи. Благодаря. За да гласувате за Богомил и да му осигурите участие и следващата седмица, изпратете SMS на кратък номер 17403 за всички мобилни оператори. Богомир, успех!